Здравейте! Аз съм Стефан Панайотов, производител на водородно оборудване от 2010 година. През годините получих много въпроси от клиенти, интересуващи се от водородните генератори, които произвеждаме. Отговори на някои от най-често задаваните ще дам в това видео. Останете с нас! Къде и кой проектира водородните генератори, предлагани от HHO България? Къде се произвеждат водородните генератори, които предлага HHO България? От 2010 година всички водородни генератори, които произвеждаме, са проектирани в България от български инженери. Всички водородни генератори се произвеждат изцяло в България от българи. Сертифицирани ли са водородните генератори? Още през 2011 година за първи път сертифицирахме водороден генератор за автомобил. Доколкото знам, това беше и първият сертифициран HHO генератор в Европа. Всички водородни генератори, които произвеждаме, са маркирани със знак за съответствие CE. За всеки генератор има издадена европейска декларация за съответствие. Каква е гаранцията на водородното оборудване, което произвеждаме? Ние сме европейска компания и съгласно европейските закони всеки апарат има 24 месеца гаранция. Нещо повече. Ние даваме доживотна гаранция на електрониката на всеки апарат. Ако разбира се експлоатира в автомобил с изправна електрическа инсталация. Предлага ли се следгаранционен сервис? За всички произведени от нас устройства гарантираме минимум 10 години извън гаранционен сервис. Къде се инсталират водородните генератори? Може ли всеки сам да инсталира водороден генератор? Ако не се чувствате сигурен, че може сам да инсталирате водороден генератор, ние ще ви дадем контакт с сервис, където ще ви го инсталират. Водородните генератори, като например B1, могат да се инсталират в автомобила от всеки човек с елементарни технически познания и способности. Те се предлагат с вече инсталирани на устройствата кабели и маркучи. От вас се изисква да направите механична инсталация и да подарите захранване към апарата и управляващ плюс след първи контакт. Ако сте направили механична инсталация, може да се обърнете към всеки автомобилен електротехник и той за 10 минути ще свърже електрически генератора. Кое е най-трудното при инсталацията на водороден генератор? При съвременните автомобили двигателният отсек е доста наситен с агрегати и възли. Най-трудното при инсталацията е да се намери място, където да се разположат механично компонентите. Правилата са елементарни. Мястото трябва да е защитено от вода и да се осигури възможност за лека вентилация на електронния контролер. Трябва да се внимава да не се разполагат компоненти над силно нагретите възли на двигателя, като например изпускателния колектор. Разполагайте клетката и бъблера и контролера, например, отстрани на колектора, така че горещия въздух да не се отвежда върху тях. Какви консумативи са необходими за работата на водороден генератор? Водорода се произвежда чрез електролиза на вода. За работа на водородния генератор е необходима дестилирана или деионизирана вода и за първоначалното зареждане електролит калиева основа. Ние ви доставяме електролит в комплекта. Каква е цената на консумативите за 10 000 км? Общата стойност на вода и консумативи е около 10-12 лева за 10 000 км. Каква профилактика трябва да се провежда на водородния генератор и колко често? Ние препоръчваме да правите обслужване на водородния генератор при смяна на масло, например веднъж на 10-15 000 км. В какво се състои профилактиката? Преглеждане за разхлабване на крепежните елементи, подмяна на електролит в клетката и водния филтър. Трудно ли се прави профилактика? Подмяната на електролит в клетката и бъблера отнема около 10 минути. Прави се с помощта на спринцовка, която е част от комплекта на генератора. Какво обслужване на водородния генератор се прави текущо при нормалната му експлоатация? Доливате 200 мл дестилирана вода на всеки около
1200-1500 км. Как да разберем, че трябва да долеем вода в клетката? Какво ще се случи, ако не долея вода? Контролера на водородния генератор следи за нивото на вода в клетката. При падане на нивото под минималното, той започва на всеки 5 минути да издава 6 двойни звукови сигнала. Освен звуковата сигнализация на контролера светва червен LED индикатор. При запален автомобил контролера на генератора следи постоянно за нивото на водата. Ако то падне под минималното, той изключва генератора с цел предотвратяване на повреди. След доливане на вода, водородният генератор автоматично започва да работи. През лятото в двигателния отсек температурата достига до 70 градуса, а може и повече. Може ли високата температура да повреди водородния генератор? Контролера на водородния генератор има две термични защити. Едната е обща и сигнализира със звуков сигнал, че има прегряване. Работа на генератора се прекратява. Ще се наложи да смените мястото на контролера. Втората термична защита е вградена в силовия модул на контролера. При прегряване на силовия модул той прекратява работа и контролера съобщава със звуков сигнал за проблема. Газа на Браун се нарича още гърмящ газ. Възможно ли е да се получи експлозия? Газа на Браун се нарича още гърмящ газ, защото гори с огромна скорост. При горението му се чува звук като при изстрел с барут. За да се случи това, той трябва да се натрупа в голямо количество някъде. Всичкият водород, който се произвежда от водородния генератор, се изгаря веднага в двигателя. Не е възможно да се събере количество, което да причини проблем. Възможно ли е при катастрофа или след загасене на двигателя да продължи производството на браунов газ и той да причини експлозия? Водородният генератор се инсталира винаги след много мощно реле. При изключване на двигателя релето разпада захранващата верига и производството на газ се прекратява. Ако дори релето се повреди, контролера на генератора има защита по напрежение. Тя сработва веднага, след като двигателя загасне и се преустанови работата на алтернатора. Водорода се произвежда с електричество. Ако това електричество се взема от акумулатора на автомобила, няма ли да го изтощи? Както казах, контролера на водородния генератор има защита по минимално напрежение. Водородният генератор започва работа само ако напрежението в инсталацията на автомобила е достигнало 13,6 волта. Това означава, че е налице производство на електричество от алтернатора. По този начин не се ползва електричество от акумулатора, а само ако има излишно такова на борда на автомобила. Каква е консумацията на ток? Няма ли водородният генератор да натовари електрическата инсталация на автомобила и да създаде съпротивление на двигателя, както например климатика? Водородният генератор антисмог B1 потребява 3 до 6 ампера ток. За информация, това е консумацията само на един фар на автомобила ви. Какво ще се случи, ако имаме голяма консумация на електроенергия в автомобила? Например, през зимата. Включили сме размразяване на прозорците, усиление вентилатора на парното и други. Няма ли водородният генератор да претовари инсталацията? Все пак автомобила не е проектиран да има инсталиран водороден генератор. Както вече казах, контролера на водородния генератор е проектиран така, че да работи само ако в автомобила има наличие на излишно електричество. При включени много консуматори, алтернатора се натоварва и напрежението пада. При напрежение под 12,9-13,1 волта, водородният генератор се изключва, за да може всички агрегати на автомобила да функционират нормално. В какви автомобили може да работи водородният генератор? Дизелови, бензинови или на газ? Водородният генератор е подходящ за всякакви двигатели с вътрешно горене. Принципът им на работа е подобен. Изгаря се гориво-въздушна смес. Водорода помага по-пълното изгаряне на горивото в цилиндъра. В резултат на това се повишава КПД на двигателя и се реализират икономии. В това видео се постарах да отговоря на някои от най-често задаваните технически въпроси по отношение на произвежданите от нас водородни генератори. Надявам се да ви е било интересно. За повече информация посетете сайта ни hhoBulgaria.com или си обадете по телефона
Очакваме ви!